двубой и разбира се гол. Също така можем да си пожелаем 2 на 1 за Локомотив София. Така завърши матча между тези два тима през есенния дял. За този пролетен дял от първенството. За последно Симеон Славчев беше част от Левски. Разтрогнат договор, имаше драма. Дълго време се проточи напускането на клуба. Сега няма нарушение срещу Костов за неудоволствие на привържениците на Пирин. Добра топка към Спас Георгиев. Той може да шутира правилно. Има проблем обаче за футболист на Локомотив София. И сега играта доволни от него и стига до раздяла с клуба. Първи корнер за Пирин в този двубой. Центриране на Карачанаков. И това е гол. 1-0 за Пирин. Христофор Хупчев бележи в седмата минута на матча. Ето как първият гол майстор в днешния двубой е доста изненадващ. Христофор Хупчев бележи и за техните привърженици от това нещо. Няма как да е доволен Иван Колев, когато ти отбележат гол от стандартна ситуация от корнер. Значи нещо не се е получило в защита. Още веднъж виждаме. Скочиха там двама футболисти на Локомотив София, увиснаха и Хупчев успя да засече майсторски топката. Точно там, където нито Любенов, нито някой от другите, които бяха в близост до гол линията, да реагират. 1-0 за... Не беше лесна тази топка. Добра игра на Симеон Славчев. Само обаче там ще трябва да търси някой от неговите съотборници. Не, продължава със своя пробив. Славчев може да шутира! Страхотно изпълнение на Симеон Славчев. Се открие възможност за удар и го направи с левия крак. Страхотно отигра тази ситуация Симеон Славчев. Сам направи всичко. Виждате, нямаше подкрепа на нито един от неговите съотборници. И може би малко късмет му липсваше, за да прати топката в мрежата. Любенов към Крачунов. Ще липсват определено тези играчи, които не могат да бъдат използвани от Иван Колев. Но Локомотив София ще трябва да се справя. Сега Танасов. Много добър пробив. Премина 50-60 метра. Влезе в наказателното поле на Пирин. Някак си ми се струва, че подцениха играчите в зелени екипи включването на десния бек. Внимателен Янко Георгиев не е допусна да се... Пинсон, добро спиране. Какво ще измисли той? Търси възможност за удар. Ето го и... Първи точен удар в вратата на Пирин. Какъв на Локомотив София в началото на този матч. Вече наближаваме и половин час игра. Е неуспешен, когато топката беше свалена. Сега има възможност за Станое. Тези дълги подавания за Локомотив София бяха абсолютно безуспешни. А вие виждате още веднъж пробива и удара на... Костов получава. Иска топката. Таноев, той получи. Сега да види добра възможност. Спас Георгиев може да шутира и гол. Засада обаче. Дигнате флага за засада. Иначе Спас Георгиев отигра страхотно. Много майсторски. Да видим. Доста тънко. Естествено, че ще бъде проверена тази ситуация. Рикошети. И това е корнер. Последен стопката игра Занев. Ето е засадата. Ето го втория за Пирин. Карачанаков центрира и гол! Това вече би трябвало да бъде гол. 2-0 за Пирин. Ето че отново от изпълнение на корнер. Орлетата стига до в мрежата. Сега още веднъж ще видим на повторение тази ситуация. Две големи грешки на Локомотив София от корнер. Стори се, че Дюлгеров отигра тази топка. Стигна тя до Петър Занев. Виждате, че на градата е Симеон Славчев. Няма как да говорим за засада тук. Но пък няма и как да обвиним Симеон Славчев, тъй като това е нормално подреждане за футболни отбори. При центриране от корнер на градата, която е от към центирането винаги или почти винаги сега.
да кажем, има футболист. Такъв опит и класа оттам, но имаше и вдигнат флаг за насада. Това може би до някъде. Би трябва да бъде някакво утешение, Октавио. Какъв удар на Октавио и това е гол. Отбелязва един феноменален гол във вратата на Пирин. Ето още веднъж, виждате финтовете му, пробива, видя, че може да шутира и Янко Георгиев просто направи един опит да хване тази топка, но нямаше как, удара беше наистина не спасяем. Много красив момент от мача. Определен. Царов пада там, има сигнал от асистент рефера и това е нарушение, извършено от Светослав Дяков. А ние виждаме онзи момент, за да спечелят тези много важни три точки, както за тях, така и за Локомотив София. Илия Димитров! Какъв удар на Димитров! Тези четири половината се превърнаха в голове за орлетата. Манолев. Манолев продължава да владее топката. Добър пробив на Станислав Манолев. Центрира на Караченаков. Костов! Удар на Костов! Пак не може да вкара гол в днешния матч. Отново нападател на Пирин. Ето си трябва и малко късмет в определени моменти. Гледаме още веднъж на повторение тази ситуация. Едва ли щеше Александър Люмов да може да реагира, ако топката беше на пена. На червено-черните ще доведе до това, но преди това опасност, която идва в 82-та минута. Антон Караченаков е за топката. Удар на Караченаков! Спасява Любенов. Отново излиза на съдята. Ето още веднъж какво се случи. Занев се държи за главата, защото доста щастливо можеше да стане гол майстор. Трима футболисти на Пирин, успява да върне на Пинсон. Сега той тръгва към наказателното поле. Пинсон, пас към Божидар Кацаров. Добра намеса на Хупчев. Атанасов, ново центриране.